Здравейте, днес ще покажа някоя да се гри технология. Така, отбери. Нолай. Найслайт. Найсрейсър. Пилот. Така, отбери. Айде, нека да покажа слайдшот. Това е една хубава игра, която е за развлечение, без купи. Така нека да почваме. Както виждате, тук трябва да имаш ярка време. Отлично. Там ще е много по-трудно. Сега трябва да и подобря, защото се не смете. Когато ще го направим. Това е 363 метра. И да е следващото. Пускам се на тръста и не трябва да ме стреля до стена горе. И последния карт, който е на голям 361 метра с една пикача. Това е все пак нещо, колкото нещо. Това е 625 метра, което малко е невъзможно. Да, и това ще са Топът малко по-добре, обаче не е толкова. Ето там. Това е добре, но скоро е към хиляди нещо, но няма причина. Сега ще покажа на колко бъде да игра. Просто, айде си бе. Тази игра също е за колко бъде. Най-дава съм игра, сега ще ме. Ticket.
عشت بصورة مجتمعية كثيرة Мы проводим час на вторник. Я буду играть за реалыш.